Темата за пътуване във времето е засягана на многобройни места. Това всъщност е една от вечно актуалните теми, използвана къде ли не, като започнете от литературата, театъра, киното, музиката, че дори и в танцовото изкуство. Всеки автор има свободата да приложи логика, която отговаря на неговите виждания как работи време-пространството в нашия всемир. Науката е многозначна по темата за пътуванията в времето и няма конкретен отговор, възможни ли са или не. На много места се е наложила темата, че пътуването трябва да стане с помощта на някаква техника, например специална машина изработена за целта, както и в игралния филм Машината на времето от 2002 година. Или пък кола, както и в известната трилогия за връщане в бъдещето. Според учените и теоретиците, пътуванията в миналото или бъдещето могат да бъдат много опасни с необратими процеси за пътешественика. Пореден пример е игралният филм Ефектът на пеперудата. Било то чрез странни природни събития, незнайни обстоятелства, странни създания или портали, пътуванията понякога с незнаен край за изпиталия ги. Има множество истории за хора, появили се в дадено настояще, но с старомодни дрехи и отдавна изтекли данни на личните документи. Например, човека по документи трябва да е на 80 години, а той изглежда като младеж на около 25. Другият вариант е за хора от бъдещето, идващи в нашето настояще, най-вече с цел предупреждение за недобър развой на събитията в далечното бъдеще на човечеството. Има и теория за мултивселените, т.е. множество паралелни реалности, в които живеем едновременно, с различни последствия от решенията, които сме взели в дадения времеви период, или пък струнната теория. Казвам ви всичко това, защото заглавието, за което ще говорим днес, е именно свързано с времеви потоци, връщания и преповтаряне на събитията. Става въпрос за Summertime Render или лятна симулация. Анимето е адаптация по мангата на Танака Йосунори с същото заглавие, като смятам в друго бъдещо видео да ви поговоря малко повече за неговото творчество. Мангата започва да излиза през 2017 година, като продължава до 2021, а долу-горе година по-късно през 2022 стартира и анимето, като то се състои от 25 епизода и излиза до края на септември месец същата година. Студиото, стоящо зад анимето, е OLM или Oriental Light and Magic, анимирало старата класика Berserk от 1997 година, всички сезони и филми на джобните чудовища Покемоните, които всички много добре знаем, Gift Eternal Rainbow, Inazuma Eleven, още няколко съвременни заглавия, които виждате в момента на вашите екрани и разбира се много други анимета. Напомням, че може да се абонирате за канала с камбанката, ако не сте, харесайте клипа и дръснете някой друг коментар. Също така в секция публикации може да следите за някои новости от аниманга света, като предложения, новини за предстоящи заглавия и любопитни факти. Благодаря! Проследяваме историята на Аджиро Шинпей, който живее със семейство Кофуне и двете им дъщери Ушио и Мио на остров Хитогашима. Това е допреди 2 години, когато той се мести да живее в Токио. Това, което връща Шинпей обратно на остров Хитогашима и откъдето всъщност стартираме и ние в първи епизод, е смъртта на неговата приятелка Ушио, която е загинала в нелеп инцидент, опитвайки се да спаси малко момиче от удавяне. Според Хишигата Соу, приятел на Шинпей, смъртта на Ушио повдига съмнения, понеже около врата й има следи от удушаване. Последвалите странни събития на острова и мистериозното изчезване на хора карат Мио да си спомни за стара легенда, където особени същества, наречени Shadows или Сенки, предвещават скорошната ти смърт, ако се натъкнеш на тях. Изправяйки се срещу тъмната и зловеща прокоба, дебнеща на острова, Шинпей се старае да изпълни последната воля на Ушио, а именно да защити сестра и Мио. Започвайки да надушват нещо странно и гонейки позната сенчеста фигура в гората, Шинпей и Мио срещат ранена жена, която между другото Шинпей си припомня, че е пътувала с него на лодката към острова, а в същото време Мио се притеснява за жената и отива да търси помощ. Докато жената се опитва да каже нещо на Шинпей, бива гръмната в главата и то
не от кой да е, а от сянката на Мило, която вече е хванала истинската Мило. В целият този хаос, без време за реакция, сянката Копие гръмва истинската Мило, след което и Шинпей. Тук всъщност е и първия цикъл, в който Шинпей се връща обратно на стартова точка, а именно малко преди да слезе на острова, където пред него отново е непознатата жена, която буквално преди мигове бива убита пред него. Чудейки се какво става и дали това не е било сън или пък изживява частично дежавю, Шинпей преживява абсолютно същите събития от първия път. Докато цялото същество на Шинпей осъзнае какво става и опитвайки се да промени нещата, да събере доказателства и схване цялостната картинка от странности и как да ги промени, той загива още няколко пъти, като постепенно събира парченцата от пъзела, или поне така си мисля. Мистерията и постоянното очакване какво ще се случи този път и как могат да бъдат променени събитията ни държат в постоянно вълнение. Екшена е в задоволително количество, а напрежението и съспенса продължават до самия край на историята и нейните променливи, които държат всеки зрител на тръни. Персонажите и тайните, които крие острова, постепенно се разплитат, но и в същото време затягат нови примки на времето. Как и защо Шинпей среща сянката на мъртвата Ушио и какво реално се е случило с нея, кой или какво стои зад делата на сенките из острова и какво целят те, това ще ни разкрие окото на Шинпей, което ще забележите още от началото долу-горе, че е с различен цвят, подсказвайки ни причината той да се връща назад във времето и да преповтаря дните отново и отново. Ето и други заглавия с подобни теми за пътувания във времето, които може да погледнете, като в бъдеще може да направим и видео за някой от тях. Като за финал, наясно съм, че има много филми, книги, анимета, манги на тази тема и тя е меко казано неизчерпаема, така че ще се радвам и вие да напишете в коментарите гледали ли сте Лятна симулация или поне провокирах ли ви да погледнете заглавието и да споделите ваши любими заглавия, които са ви впечатлили по някакъв начин. Благодаря ви, че останахте до края на видеото, ударете един палец нагоре, абонирайте се с камбанката, за да не изпускате нови видеа, така подкрепяте това, което правя и благодаря за отделеното време. Ние самите сме едни машини на времето, с нашите спомени, които пазим за отминали времена.